Здравейте на всички! Аз съм Александра, на 11 години в 5 клас и днес ще бъде вашият специален екскурзовод, за да ви покажа колко красива и вълшебна е България. В нашата страна има уникални места, които никъде другаде по света няма да видите. Готови ли сте за екскурзия? Първата ни спирка са Белоградчишките скали. Намират се до град Белоградчик в северозападна България. Знаете ли, че заемат площ от около 30 квадратни километра? Те са огромни и са на над 200 милиона години. Изглеждат като приказни фигури. Някои помнят хора, други животни, замъци, кули. Човек може да си представи каквото си поиска. Има дори легенда за двама влюбени, красивата Вита и овчаря Антон, които били превърнати в камък заради забранената си любов. Следващата ни спирка са Каменните гъби. Ще ги откриете до село Бели плащ в Южна България. Те са с площ от около 3 хектара и са високи до 3 метра. Супер странното при тях е, че приличат на гигантски гъби, израснали от земята. Всъщност природата ги е създала от вулканични камъни преди милиона години. Като ги гледате, ще помислите, че са от някоя приказка. Какво да кажем за чудните мостове? Намират се в Родопите, близо до село Забърно. Представете си два огромни моста, изваяни от природата, които свързват планините. Най-големият мост е широк почти 15 метра и дълъг около 100 метра. Според местната легенда, мостовете били направени от смелите жители, за да хванат зъл дракон, който се криел там. Дракон вече няма, но мостовете са тук, за да ги разглеждаме и да им се възхищаваме. Това са само няколко от невероятните природни чудеса в България. Всяко от тях е специално, защото е уникално и пълно с приказки. Надявам се, че след тази екскурзия сте се влюбили в България толкова, колкото я обичам аз. Надявам се, че това ще покаже на всички колко невероятна е България.